Капирна мястото! Оле, не може! Аз съм бабърката! Страхувайте се! Кой ми чреш? Професор! Сега какво си, маймуна ли, баба ли? Аз дишам. Мъж ти всички ми дадеш. Как е всички да ме дадеш? Кимай се, усмихвай, Пети, кимай се. Всички да ме дадеш, мисля. Кажи sprechen Sie Deutsch. Sprechen Sie Deutsch? Не, Пети. Всички да ми дадеш.